Oh, yeah. Yes, come on, baby. Ти ли си бил, бе, идиот? Беше грешка, ще ти изневерих. Но не мога да спра да мисля за теб. Когато искам нещо, знаеш, че ще направя всичко, за да го имам. А ти по-голямо клише не можа ли да измислиш? Ако ще ме караш да го удря, не си прави труда, сама ще го ударя. На кого говориш? Не, това по-интересно и от турския сериал. Ти май след мен напълно се побъркала. Знаеш, че се подхождаш повече с мен. Всички го казват. Чил, не се филмирай, не си Кристиано Роналдо. Ах, как ме желае. В очите ти го виждам. Ти ли бе, по-добре да тръгна с Рашия. Ти ми изневери, никога няма ти простя, нещастник. А музикантчето по-добре ли? Ти май не знаеш нищо за него и за това, че е женен. С какво говориш? Престани да се измисляш. Как да е вярно? Аз направих грешката да ти изневеря веднъж, обаче той е женен. Ще ти покажа! Паце, не знам дали Лили ми повярва за Емрах. Ти времето ли ми губиш, бе? Не, паце, ще оправя нещата. Просто трябва Лили да види Емрах с жена му. Какво трябва да направя? Да излъжеш Емрах, че има участие и да вземе Лили с него. Ще докараме и жена му там и ще стане ситуация, сеш се. Мрак вече не се вижда с жена му. Не знам как ще ги съберем на едно място. Спокой, баце. Ти само се погрежи за Емрака, тая жена му Теодора ли това е? Аз ще я омая и тя ще направи каквото поискам. Добре, дано да не ми губиш времето, защото вече почва да ми писва. И този дебил Иван беше направил пътека от рози и се появи зад мен. Представяш ли си? Ама ти изобщо слушаш ли ме? Като една истинска приятелка трябва да ме слушаш. Оплаквам се от бившия ми. Да, слушахте. Емрах ти е подготвил романтична вечеря. Йони, изобщо ли си ме слушала? Какво става? Лили, влюбена съм. Моля те, кажи ми, че се пишеше Джордж. Не го харесвам този Илан. Има прекалено много червени флагове. Ай, не си изговорила нещата с Джордж още. Но на него не му пука за мен. А Йоан е много по-добър и много по-мил. Даже ми подари ето тази гривна. Това изглежда скъпо. Йони, изневеряваш на Джордж. Добре, ще пиша на Джордж, че трябва да говорим. Браво! Радвам се, че ме послушаш и ще останеш с... И ще скъсам с него. Йони, наистина не мога да повярвам, че искаш да се разделите. Лили, моля те, разбери ме, не се чувствам добре в тази връзка. От Йони иска да се видим и да говорим нещо сериозно. Сигурно иска
с добрите. Ето, видя ли? Може би бях прекалено остър с нея. Ще се опитам да оправя нещата. Да. Вижда ли ще признае нещо за Илан? Ама ти не се издавай, че знаеш за него, да не развалиш прикритието, ей. Добре, добре. Хе-хе, как се разведри! Ало? Хайде да се видим днес. Липсваш ми. Няма да мога днес, имам оговорка. За мен няма ли да направиш изключение? Добре, от мен на мене, вземем вечерта. Чао! И това е целият проблем. Лили не ми вярва. Обаче аз ще си я върна. Казвам ти, ако искате, елате му. Пийте! Ми ти сам си го направи, бе. Не трябваше да изневеряваш. Какво става, бац? От Йония. Майка й не се чувства добре и... Няма да успеем да се видим днес. Нищо бе, след няколко дена тък му ще е още по-загоряла. Сеш се! Може. Отивам до тоалет. Кой ми звъни, мо? Кажи, бе, Иване. Какво? Днеска ще излизаш с Йони? Сега стана ситуация. Чакай, не ми затваряй, мо! Мале, как го ядах. Какво яде? За мен? Благодаря ти! Виж, много ми е ган. Се! Може. Отивам до тоалет. Сега стана ситуация. Чакай, не ми затваряй, мо! Мале, как го ядах. Какво яде? За мен? Благодаря ти! Виж. Много ми е гадно, че трябва да ти го кажа, обаче не мога да те лъжа за такова нещо. Приятел си ми. Какво става? Наистина е най-добре да оставиш Йони. Направи го ти преди тя да го е направила. Защо да я остави?
Помислих дълго. Ще се променя и ще се опитам да спася връзката си. Да, всеки има такива моменти. Наистина я пренебрегвах последно време, но мисля, че... Джордж! Тя е на среща в момента. Какво? Йоан ми каза току-що. Излъгала те е. Това няма как да е вярно. Тя не е такава. Сори, че аз трябва да ти го кажа, брат. Но просто не мога да те гледам. Как се залъгваш и как те правят на бълък. Кажи ми, къде са?